Здравейте, трета част от това са телескопите, 26 август отново. Сега това е трета част и ще направим подробно за други планети частите и за това да видим какво се случва на други планети, примерно като Марс, Сатурн и много други. Сега ще погледнем и ще разкажем подробно какво става там в космоса. Сатурн е много спокойна форма и така е нормално, както трябва, и за това казваме, че така не е, че сме научени експедиции и така нататък. Не сме учени, просто виждаме с телескопа и показваме как сега Николай, ето го как наблюдава планетите. По-скоро аз виждам просто едно дърво, чак трябва да го насочи. Да, и сега той вижда как планетите са в нормален вид, но в Смотан как работи от телескоп. И така. И в първа част виждахме как Луната беше синя. Това беше много странно. Това беше много странно. Наистина беше много странно. И затова сега правим трета част за научната експедиция да продължи и ще направим четвърта част. Само трябва да харесате и да се абонирате. Сега тук е като планетариума в Смолян, но обаче само, че без прожекции, нормално гледане към космоса. Ние като сме били към планетариума с моя приятел Ники и там беше много красиво, но обаче нищо общо с видимостта от телескоп. Затова е важно да ги правим тия части и да стане много яко. Затова вие да гледате и да знаете какво се случва там в космоса, което никой не знае какво се случва, и затова правим тази част. Айде, сега ще последваме за трета част.